Промяна е да смениш чершавките. Ябълка. Промяна е да тръгнеш гол по улицата. Промяна е да закусваш павета. Ябълка. Промяна е да подмениш всичките си зъби с artificial. Промяна е да спреш да използваш чуждици. Ябълка. Промяна е да разглеждаш 1 час като 1 минута. Ябълка. Промяна е да си червейче. Промяна е да отнесеш всичко със себе си. Ябълка. Промяна е да спреш времето. Промяна е да разбереш, че с добри дела можеш да бъдеш по-богат. Ябълка. Промяна е да отидеш на театър и да гледаш Лекнал. Ябълка. Промяна е всички тук да имаме нещо общо. Промяна е да си изгодем очите. Промяна е да тръгнем по света. Ябълка. Промяна е само добро. Ябълка. Промяна е да не слагаш сол в храната. Ябълка. Промяна е да щупиш урната на баба. Промяна е да си направиш бабека сам. Промяна е да си изготвиш лявата китка. Ябълка. Промяна е да сготвиш манджа от чия. Промяна е да не се влияеш от тенденции. Промяна е да си готвиш салатата. Ябълка. Промяна е да ти се роди дете. да спрем да ядем шкембе. Ябълка. Промяна е само шкембе да ядем. Промяна е само агнешки червца да ядем. Промяна е само парча да ядем. Ябълка. Промяна е да спрем чуваш да използваме гласовете. памперси за децата си, да ги пустим на Промяна промяна. е да се страхуваш от бебета. Промяна е да ти се скъса круната. Промяна е бебетата да спрат да бъдат опасни. Промяна е Промяна е кон да ти пробваме. синьо върху жълто. Промяна. Промяна е да ти гръцнат гръцнули. Промяна е да се вършиш на възел и пак, като чисто суха от водата да излезеш. Промяна е да си отнесеш сам със себе си всичко, дето имаш. Ябълка. Промяна е да не ти се получи фокуса. Ябълка. Промяна е въобще да не знаеш какво казваш. Ябълка. Промяна е да се събудиш астор. Ябълка. Промяна е да смениш играта. Промяна е да се качиш горе на пара и оттам да се...
Не винаги самата сутрин е тъжна. Понякога небето се процелива през нея. Преминава през прозорците, ако вратата към терасата е затворена, ако не е, преминава през нея. Даже леко ме се пуква, просто е така, както си лежа в леглото с отворени очи и без мисъл, просто оставя да съм сетивата си, да ми припомнят нощта, в която съм си въобразила любов. Искала съм я, давала съм я, играла съм я, играли съм я. Тогава ставам, излизам на терасата, паля цигара, гледам по това небе, леко сивкаво, с ярко-сини петна, гледам онези блокове. Опитвам се да си припомня светлините им от снощи, не мога. Всеки път е така, толкова добре ги познавам, толкова са еднакви и предвидими. Чудя си какво ми става, но леко и за малко, после гледам планината, дишам, понякога затварям за миг очи, после ги отварям, за да видя същото ли е не и почти винаги пристъпвам към перилата. Стискам ги здраво, кокочетата на ръцете ми пукат от усилието. И поглеждам надолу, където хората, като малки черни точки, започват да се придвижват всяка в своя си ден. Стомахът ми се свива, пак това чувство на страх горива от него. Казвам си думата, аерофобията ми е това, какво друго. После няколко стъпки назад, пак гледам, пак дишам. Една друга сутрин не гледам небето, не го искам шибаното небе, срещвам се в тавана, той започва да слиза към мен. Аз го гледам белия таван на стените, в нещо като портокалово, как иска да ми се стовари. Не просто да ме премаже, да премине през мен, нищо, ама нищо да не остане. Ей, защо гледаш тавана, питаме, аз искам да кажа нещо, да отговоря нещо. Глупав или само смешен начин, обаче звук не ми излиза. Искам да се скрия в него, да изчезне таванът, искам да ме целуне, да съм сигурна, че съм жива аз в ръцете му. Той не казва нищо, оставя ме сама и безпомощна, аз не мога да се помръдна, дори очите си не мога да затворя. Преказваме, аз и стоя и така чакайки, понякога си казваме, и сега ще се справя. Ще се спася един вид, ако мога си цитирам на омлета Форс Бил и Дю. Еба си силата, ставаме и излизам на терасата, обаче там дори небе няма. Мъглата го е прояла цялото. Не виждам планината, усещам се ужасно тъжна и още по-ужасно сама. Не мога да дишам. Опитвам, не дишам и знае от какво е, терасата не е